ден, драги зрители! Намираме се в столичната зала Христо Ботев, където само след секунди ще проследите матча между ЦСКА и Левски. В момента една от състезателките на ЦСКА София, Гергана Димитрова, има рожден ден като волейболен клуб ЦСКА и поднася цветя по случай днешния рожден ден. Това е най-младата състезателка в отбора на ЦСКА, която прави 16 години и в днешния матч тя играе на собствения си рожден ден. В момента двата отбора се поздравяват. А това е втория матч от днешната програма на допълнителния турнир от финалната четворка в Държавното женско първенство. За зрителите, които не са проследили прякото ни предаване в първия матч, ще припомниме, че Марица Пловдив победи трудно Спартак Интерком Груп с 3 на 1. Двубоя между ЦСКА и Левски е втори по програма с начален час 16:20. Имаше малко забавене, тъй като първия матч продължи по-дълго от очакваната програма. Едновременно с турнира в София се провежда и турнира в Плевен, където отборите от 5 до 8 място разиграват матчове, след които ще стане ясно крайното класиране в Държавното женско първенство. В момента се играе матча между Феникс и Славия, като за зрителите съобщаваме резултата. В момента Славия води на Феникс с 2 на 1 гейма. Първия гейм печели Славия с 25 на 20. Втория Феникс Шумен го печели с 25 на 22. И третия гейм Славия води с 25 на 17. За всички любители на волейбола, които искат да проследяват резултатите в днешния ден, специализирания волейболен сайт BG Волейбол следи всички резултати на живо, като всеки може да влезе в сайта и да се информира за мачовете, които освен женските мачове, днес има и мачове от Купа България, 8 на финали в Купа България. В момента съобщават стартовите шестици на двата състава. С номер 1 рожденичката Гергана Димитрова. С номер 2 Нора Богданова. С номер 10 Силвия Кьосева. С номер 15 Гергана Маринова, капитан на отбора. С номер 17 Джесика Николова. И либеро на отбора, това е Патрисия Йончева, либерото на отбора. Старши треньор е Юлия Иванова. За отбора на Левски, стартовия състав да ви кажа, с номер 1 Виктория Григорова, с номер 2 Вероника Бежандолска, с номер 4 Нася Димитрова, с номер 6 Мирослава Паскова, с номер 8 разпределителката Петя Баракова, с номер 4 Нася Димитрова и номер 5 либерото Кристин Кулчагова. Вечното дерби си е вечно дерби, като за този матч сравнително малко повече се напълни столичната зала Христо Ботев, като вече може да кажем, че има 200 човека в залата, които въпреки този ранен час 16 часа са дошли да подкрепят своите любимки. А Петя Баракова застава на крайната на линия, като ще изпълни начален удар за Левски волей. Нора Богданова не успя. Левски спасиха тази атака, но червените получават втора възможност. Но тук грешка в отбора на червените и това е точка за Левски. Левски повежда с 1 на 0, а Петя Баракова отново се отправя на крайната линия. Отново добър сервис на Петя Баракова, разсеяно посрещане. Нора Богданова спасява сините. Втора възможност за сините за отбелязана точка, но Гергана Петрова прехвърля линията. Втора възможност за Нора Богданова, но тя е блокирана. Синята блокада се оказва непреодолима и Левски волей повежда с 2 на 0 в матча, а Петя Баракова ще изпълни своя трети начален удар.
Отново добър начален удар. Разсеяно посрещане на ЦСКА. Връща топката червените. Много възможност за Левски. Гергана Петрова. Но този път червените спасават. Нора Богданова. Получава се дълго разиграване. Гергана Петрова. И това е аут. Съдиите отсъждат, че топката излязла в аут. И това е първа точка за състава на ЦСКА. Левски води с 2-1, а Гергана Димитрова ще изпълни начален удар. Както казахме, за тези, които не са успели да чуят, Гергана Димитрова е най-млада състезателка в отбора на Левски. Днес тя има рожден ден. Тя обаче губи началния удар и Левски волей повежда с 3-1. Гергана Петрова на крайната линия. Симона Димитрова този път успешна атака прави и това е втора точка за състава на червените. Левски води с 3-2. Вчера ЦСКА успя да се наложи над Марица, като победи с 3-1 гейма. Като сега червените са изпълнени с желание да покажат добри възможности срещу отбора на Левски волей. За любителите на волейбол припомняме, че в първенството Левски волей е едноличен лидер, като завърши без нито една загуба в редовния сезон. Съответно, двете срещи между двата отбора в първенството. В първата Левски победи ЦСКА с 3-2. Скоро в залата на ЦСКА постигна чиста победа с 3-0. Междувременно Гергана Петрова отбелязва аз, а с блокадата преди това Левски волей вече побежда с 5-2. Начален удар за сините. Отново разсеяно посрещане. И това е аут. Гергана Димитрова изпраща топката в аут, като сините вече повеждат с 6-2 в резултата. Виктория Григорова ще изпълни начален удар. Моменти на слабости в посрещането на червените. Виктория Григорова. Силвия Кьосева този път с атака през центъра успя да преодолее синята блокада и носи трета точка за отбора на ЦСКА. 6-3 е резултата в полза на Левски, а Нора Богданова ще изпълни начален удар. Блокада за червените. Силвия Кьосева спря атаката на синята атака и това е четвърта точка в полза на ЦСКА. Левски все още води с 2. Резултата е 6-4. Отново Нора Богданова на крайната линия. Добър начален удар на Нора Богданова. Гергана Петрова. И топката е в полето на червените. Успешна атака. Седма точка за отбора на Левски волей. Емануела Димитрова ще изпълни начален удар за сините. Добро начало на сините в този първи гейм. Преди мача треньора на сините Радослав Бакърджиев заяви, че отбора му излиза за победа. В това първенство отбора на Левски е изпълнен с амбиция за шампионската титла. След като сините не успяха да вземат купата на България, която беше спечелена от Марица, сега отбора на Левски иска да покаже своите възможности да спечели първенството. Това, разбира се, минава през задължителни победи на основните съперници ЦСКА и Левски, ЦСКА и Марица. Междувременно резултатът е намален само на една точка. Левски води на ЦСКА с 7-6, а Симона Димитрова застава на крайната линия. Възможност нова за ЦСКА, Нора Богданова, и Нора Богданова бележи точка. Резултатът е изравнен 7-7, а до мен е Мила Кьосева, бившата ни национална състезателка
Тук искаме да попитаме, Мила, очакваш ли да се получи истинско дерби в този матч? Ми, разбира се, че го очаквам това нещо, защото винаги тези два отбора са предизвиквали много голям интерес, когато играят като противници. И мисля, че за сега се получава една хубава игра, която ЦСКА в началото не успяха да направят, а в следващия момент успяха даже да и резултата да го приближат само с една точка разлика. Мисля, че ЦСКА в състояние да покаже по-добър волейбол, отколкото показва до този момент. С тази разлика, че Левски обаче в последните два мача беше по-категоричен в резултата, успяха да победат ЦСКА, така че може би сега е момента ЦСКА да покажат какво могат. Това, че липсват основни състезателки, които бяха продадени в чужбина, отразили се на играта на червените първоначално, не успяха толкова категорично като миналата година да играят. Ама, това си, при всички случаи се отразява на отбора, защото отбор е много млад, но пък и в следващия момент е по-добре за тези млади състезателки, защото трупат опит и това нещо при всички случаи ще им помогне в следващите години в развитието им волейболно. Равностойни са. Аз не мисля, че ЦСКА като има толкова млад отбор, отстъпва на другите, така че мисля, че ще успеят пак. Междувременно ново равенство в резултата. Точките вече са 8 на 8, а Силвия Кьосева отива на крайната линия. Оспорвам първи гейм. Няма категорично предимство за сините. Тази топка е оцелена добра в полза на Левски. Резултатът е 9 на 8. Една точка само в полза на сините. А Гергана Петрова ще изпълни начален удар за Левски волей. Гергана Димитрова не успява. Синята блокада спира нейната атака. И резултатът вече е 10 на 8. В полза на Левски волей. Дали рождения ден ще се отрази днес положително на Гергана Димитрова? Предстоиме да видим. В момента тя не успява с посрещането на тази топка и Левски волей отбелязва директна точка. Това е Наса Димитрова, която отбелязва тази директна точка. Резултата е 11 на 8. Вече сините взимат 3 точки. Актив в Но Наса Димитрова изпраща топката в аут. И това е точка за ЦСКА. 11 на 9. Капитанката Гергана Маринова ще изпълни начален удар. Гергана Петрова успя да промножи топката през двойната блокада. Там беше и високата Нора Богданова, но Гергана Петрова успя да реализира. Резултата отново е сините са с 3 точки напред. 12 на 9 в полза на Левски волей. Петя Баракова на крайната линия. Този път Гергана Димитрова не засили топката. Технично пускане зад блокадата на сините, което носи 10-та точка в актива на ЦСКА. Самата Гергана Димитрова отива на крайната линия. Успешна атака на Виктория Григорова през центъра. И това е 13-та точка. За сега се умяват сините да поддържат 3 точки разлика. Гергана Димитрова. Къс начален удар. Симона Димитрова. Не успяват сините да спасят атаката на Симона. И това е 11-та точка за ЦСКА. Джесика Николова. Отново обаче Виктория Григорова успява да промуши топката с атака през центъра и това е 14 на 11 в полза на Левски.
Виктория Григорова. Добър начален удар за Виктория Григорова. Симона Димитрова пуска топката. Възможно за Левски, но и сините не се умяват да атаката да отбележат. Дълго разиграване се получава. Кой ще наделее в това разиграване? Единоборство и този път това единоборство е спечелено от червените. Силвия Кьосева наделява над мрежата. Резултатът е 14 на 12 в полза на Левски волей, а Нора Богданова на крайната линия. Нова възможност за ЦСКА. Търси се Силвия Кьосева, тя обаче пуска, нямаше сила на атаката. Получава се отново разиграване между двата отбора. Ново спасяване от страна на ЦСКА, Нора Богданова. И това е блокаут за Нора Богданова, като червените намаляват. Разликата само на една точка, резултатът е 14 на 13, все още в полза на Левски. И бърза веднага треньора на Левски волей Радослав Бакарджиев да вземе прекъсване, тъй като сините имаха актив от 3 точки, водиха убедително, но сега вече разликата е стопена само на една точка. Междувременно в матча, който се играе в Плевен между Славия и Феникс, Славия води с 2 на 1 и в четвъртия гейм точка преди нас за Славия, резултатът е 18 на 17. Припомняме на любителите на волейбола, че могат да проследят всички срещи в днешния ден, които освен при жените си играят и мачове от Купа България при мъжете в специализирания волейболен сайт bgvolleyball.com, където могат да проследят наживо резултатите. В момента може да кажем, че ЦСКА води на Ботев с 1 на 0, 25 на 20. Марек Юния Нивкони също води с 1 на 0 на Виктория Волей. И Левски Волей води на Черно море също с 1 на 0. Първият гейм с 25 на 16. В битката между Монтана и Дунав Монтана печели първият гейм с 23 на 25, а в момента е 7 на 7. Другите мачове започват по-късно, като Габрово и Септември Просинема започват от 5 часа, а Пирин и Добруджа започват от 6 часа. Междувременно резултата вече е изравнен 15 на 15. Симона Димитрова отбеляза директна точка от начален удар, с което изравни резултата 15 на 15. Като за сега се получава истински оспорван първи гейм. Но Симона Димитрова губи този начален удар и второто техническо прекъсване идва при резултат 16 на 15 в полза на Левски волей. Все повече се пълни залата за този матч, като вече може да кажем, че има около 250 човека, които са дошли да наблюдават матча между Левски волей и ЦСКА. Това е само радостно, тъй като женския волейбол се не по-малко от мъжкия се нуждае от своите привърженици, макар и да няма шумни агитки, както се получи в първенството в залите на двата отбора. Но все пак чуват се отделни възгласи на привържениците. Гергана Димитрова изпраща топката в аут и Левски волей отново взима две точки предимство. Резултата е 17 на 15. Млада е Гергана Димитрова. Логично играе на приливи и отливи. Има много силни моменти, които следват съответно от грешки. Но така е. Една състезателка гради с
се гради с опит и с много игра. А Гергана намери място в големия волейбол още преди да навърши 15 години. А в момента Силвия Кьо се възгреши началния удар. Резултат 18-16 в полза на Левски. Нася Димитрова ще изпълни начален удар. Нора Богданова. И това е... Не, съдята отсъжда, че топката е в аут. И точката е за Левски волей. Отново сините взимат 3 точки аванс. 19-16. Два пъти в този гейм сините взимаха предимство от 3 точки, два пъти червените ги достигаха. За трети път сините взимат предимство. Лошо посрещане на ЦСКА и сега Виктория Григорова с атака през центъра. Бележи нова точка. Левски повежда с 20-16. И треньорката Юлия Иванова взима прекъсване. Това са 4 поредни точки, които отбелязаха сините. Логично, Юлия Иванова търси някаква промяна, тъй като второто техническо прекъсване дойде при 16-15, а в момента е 20-16 в полза на Левски волей. Междувременно да ви съобщя, че Феникс изравни резултата в двубоя със Славия в Плевен, като резултата е 2-2 гейма и предстои тайбрек между Феникс и Славия. Това е турнира в Плевен, в който мачовете, след изиграването на мачовете, ще се оформи крайното класиране от 5 до 8 място. Нова точка за Левски волей. И резултата на бъбна вече на 21-16 в полза на Левски волей. Нася Димитрова отново изпълни начален удар, добър начален удар. Гергана Димитрова. Този път успява Гергана да прехвърли блокадата на ЦСКА. 21-17. Единоборство се получи тук на мрежата. Спечелено от ЦСКА. Намалиха малко червените своя пасив. Той е вече само 3 точки. 21-18. Все още води Левски волей. Гейма е в решителната си фаза. Много добър начален удар на Гергана Димитрова, капитанката на червените. Се умяха обаче Левски да прехвърля топката. И сега възможност за сините. Те обаче не могат да се организират, като прехвърля топката в полето на червените. Нора Богданова. Но за съжаление на ЦСКА, Нора Богданова не се е възползвала тази възможност и търсейки правата, изкара топката в аут. Резултата вече е 22-18 в полза на Левски волей. И Юлия Иванова веднага търси втора почивка за своя отбор, тъй като гейма вече е в решителните минути, а Левски воля има 4 точки актив. 22-18. Възобнови се играта след това прекъсване поискано от ЦСКА, но отново Левски получава възможност. Гергана Петрова, но тя изпраща топката в аут
И това е 19-та точка в полза на Левски. 22 на 19 за Левски. 3 точки. Актив полза на сините. Гергана Димитрова ще изпълни началния удар. Добър начален удар за Гергана Димитрова. Не могат да организират сините атака. Това е възможност за ЦСКА Нора Богданова. И този път Нора Богданова има успешна атака. 20-та точка за ЦСКА. 22 на 20. Отново Гергана Димитрова отива на начален удар. Тази топка е вътре. Вътре Гергана Димитрова се кръсти в момента. Отбелязва директна точка от начален удар. Изгледаха сините тази топка. Помислиха, че ще излезе в аут, но топката не излезе в аут, буквално падна на линията и по този начин Гергана Димитрова намали актива на сините само на една точка. Резултата е 22 на 21 в полза на сините в тези решаващи минути. Истински единоборство се получава в този първи гейм и за любителите, които проследяват матча на живо, се получава един много хубав матч. За разлика от предишния между двата отбора, в който Левски победи категорично с 3 на 0 в залата на ЦСКА, сега червените дават категоричен отпор на сините. Да видим какво ще направи. Е лошо посрещане на сините. Но Гергана Петрова се умява с силова атака да преодолее блокадата на Левски воля и резултатът е 23 на 21 за Левски. Гергана Петрова на крайната линия. Нора Богданова. Спасена е обаче атаката на Нора Богданова, но сините не могат да се организират. Затова е нова възможност за червените. Симона Димитрова. И нейната атака спасена. Още една възможност за сините. Пак не могат да организират атака сините. Дълго разиграване се получава. Отново Симона Димитрова. Тя прехвърля този път, но отлична защита на сините. Този път червените не могат да се организират. Страхотно единоборство. Но тук грешка в лагера на Левски и това води до точка за ЦСКА. 23 на 22 в полза на Левски воля. Гергана Димитрова, прощавайте, Джесика Николова на началния удар. Прехвърлиха сините. Не успяха да реализират атака Симона Димитрова, но добра защита на Левски воля. Гергана Петрова. И топката е отсъдена добра. Помислиха червените, че топката излиза в аут, но за тяхно съжаление топката е добра. 24 на 22 в полза на Левски. Само точка дели сините да спечеля този първи гейм. А Виктория Григорова е на крайната линия. Добър начален удар на Виктория Григорова. Прехвърлиха червените. Гергана Димитрова с лек удар, но там нямаше кой. Намери дупката Гергана Димитрова в защитата на сините. И това е 23-та точка. 24 на 23 в полза на Левски. Нора Богданова на крайната линия. Гергана Петрова. И не успяха. Лека атака на Гергана Петрова. Нямаше кой да спаси. 25 на 23. Левски волей печели първия гейм с 25 на 23.
същевременно проследяваме развоя на матча между Славия и Феникс. Тайбек се играе в този матч. След равенството 2 на 2 гейма, Славия води с 8 на 4 в петата решителна част. Използваме почивката, за да ви съобщиме, че Левски Волей вече води с 2 на 0 гейма на Черно море. Днес се играят срещите от 8 на финалите на Купа България при мъжете. ЦСКА води с 1 на 0 гейма на Ботев, като води във втория с 20 на 16. Марек спечели първия гейм в битката с Виктория с 28 на 26, а във втория първото техническо прекъсване при резултат 8 на 7 за Виктория Волей. Припомняме, че само преди седмица Виктория Волей победи Марек Юнион и в Кони в матч, който беше в Пловдив и с това сътвори изненадата в първенството. В момента двата отбора пак играят, този път за Купата на България. За всички любители на волейбол, които искат да проследят резултатите на живо, могат да влязат в специализирания сайт bgvolleyball.com, където вървят на живо резултатите от всички срещи в мъжкото и женското първенство. Начало на втори гейм от матча Левски Волей ЦСКА, в който първият гейм беше спечелен от сините с 25 на 23. Гергана Маринова изпълни добър начален удар. Сините не успяха да организират атака, но това не направиха и червените. Възможно за Левски, но блокадата на ЦСКА спира атаката на Гергана Петрова. И това е първа точка в полза на ЦСКА. 1 на 0 за ЦСКА, а капитанката Гергана Маринова ще изпълни втори начален удар. Отново Гергана Петрова и този път атаката е успешна. Равенство в резултата 1 на 1. Левски побежда в резултата с 2 на 1, а Петя Баракова на крайната линия. Добра атака за Гергана Димитрова. Резултата отново е изравнен 2 на 2. Тук обаче Гергана Димитрова греши началния удар и това е трета точка за Левски Волей. Гергана Петрова отива на крайната линия. Още повече се напълни залата. 250 човека има най-малко в залата, включително тук е и менеджера на женския национален отбор Димо Тонев, другия менеджер Валентин Помаков, шефа на федерацията Данчо Лазаров. Изобщо тук се е събрал цялото ръководство на федерацията. Заместниците му също са тук, като всички наблюдават дербито между ЦСКА и Левски. Отлична атака на Виктория Григорова. 4 на 3 в полза на Левски. Наблюдава ръководство на федерацията за състезателките, тъй като на 19 март окончателно приключва първенството, след което предстои събиране на разширения състав за целия сезон,
като се наблюдават състезателките от вътрешното първенство, които могат да попаднат в този разширен състав. Резултатът е 4 на 4, поредно равенство, а Нора Богданова изпълнява добър начален удар. Прехвърля топката сините, нова възможност за ЦСКА, но Силвия Кьосова не успява да отбележи, като синята блокада спира атаката и 5 на 4 за Левски волей. През центъра на Анася Димитрова и резултата е 5 на 5. С оглед на това, че през тази година олимпийската квалификация в Турция започва от 1 май, женското първенство е по-сгъстено, както казах, приключва на 19 март. Също толкова сгъстено е мъжкото, което трябва да приключи на 21 април, тъй като на мъжете след това пък предстои олимпийска квалификация в София. Като тези допълнителни турнири, този в София и този в Плевен, са възможност, която дава федерацията на отборите да играят матчове помежду си. А тази идея се възприема много положително от всички треньори на самите отбори. И докато този турнир, който е в София, ще определи двойките за плейофите, то турнира в Плевен определя крайното класиране на местата от 5-то до 8-то място. Мирослава Паскова на начален удар. И това е 8 на 6 в полза на ЦСКА. Първото техническо прекъсване идва при резултат 8 на 6 в полза на ЦСКА. Получава се добър матч. Както заявиха червените вчера, ще търсиме противодействие срещу Левски волей. Треньорката на червените, Юлия Иванова, каза, че отбора всеки ден израства и те първо ще показва на какво е способен и че мачовете, които са били в първенството, не се борят, защото са минали, а ще показват истински възможности в тези мачове и в финалните битки. Това го каза след победата на ЦСКА над Марица и днеска оказва ЦСКА добро противодействие на Левски. Левски успя да спечели първия гейм, само с 2 точки разлика, 25 на 23, а в момента ЦСКА води с 8 на 6. Силвия Кьосева. Гергана Петрова, успешна е атаката на Гергана Петрова, резултатът е намален 8 на 7. Междувременно завърши матча между Славия, София и Феникс 0-9 Чумен в Плевен, като победа с 3 на 2 гейма взима Славия. Тъй като там са 3 отбора, всеки ден има по един матч. Вчера победа над Феникс пък взе плевенския Спартак. Така за 5-то място ще се срещнат Плевен и Славия. Междувременно след 8 на 8 успешна атака за ЦСКА, която беше от Нора Богданова и ЦСКА отново излиза с точка напред 9 на 8. Гергана Маринова на начален удар. Отново Гергана Петрова. Успешна атака и ново равенство в резултата. 9 на 9.
Димитрова намира дупка в защитата на ЦСКА. И вече Левски и Воля излиза точка напред. Резултата е 10 на 10. А да съобщя за любителите на волейбола, че Виктория съумя да вземе гейм на Марек и изравни 1-1 резултата. А това е матч от 8 на финалите на Купа България. Всички, които искат да проследят на живо, могат да влязат в специализирания волейболен сайт bgvolleyball.com. Тъй като днеска има много срещи и при жените, и при мъжете, ново равенство в резултата 10 на 10, постигнато след атака на Нора Богданова. Много добър начален удар за влязата преди малко Искра Минтова и ЦСКА излиза напред 11 на 10 за ЦСКА. Искра Минтова ще направи нов начален удар. И това е... Не! Не успя да отбележи аус. Съвсем малко извън крайната линия. Топката е в аут. Ново равенство 11 на 11. Този път Виктория Гергана Петрова с добър начален удар. Възможност за точка за за Левски. Не успяха сините. И този път единоборството на мрежата е спечелено от Виктория Григорова. Точка за Левски. 12 на 11 за Левски волей. Гергана Петрова. И това е директна точка от начален удар за Гергана Петрова. Левски лиза с две точки напред. 13 на 11 в полза на Левски. След асана Гергана Петрова. Контра за сините. Не успя обаче Паскова да отбележи тази контра. Нова възможност за Левски волей. И Виктория Григорова е безпощадна с атака през центъра. 14 на 11. Левски волей се откъсна с 3 точки благодарение на добрия сервис на Гергана Петрова, която отбеляза аз. След което топката дойде в контра и накрая сините взеха третата точка с добра атака през центъра. 14 на 11 в полза на Левски волей. Продължава серията на Гергана Петрова. Този път добро посрещане на червените. Мрежа отсъдена на Виктория Петрова. Това е точка за ЦСКА. 14 на 12 в полза на Левски. Две точки водят сините. Джесика Николова. Димитрова. Добра атака на Емануела Димитрова. 15-та точка за Левски. 15 на 12. Се умяват за сега сините да поддържат тази разлика от 3 точки. Нора Богданова прехвърля. Нова възможност за сините. Кой? Гергана Петрова. Емануела Димитрова. И Емануела Димитрова изпраща топката в аут. 15 на 13.
нова възможност за ЦСКА, но и червените не се възползват. И това е добра атака на Емануела Димитрова. 16 на 13. Второ техническо прекъсване. Три точки предина в полза на Левски волей. Подновява се играта при резултат 16 на 13. Атаката на Симона Димитрова е в аут и това е 17-та точка в полза на Левски волей. Резултат е 17 на 13. Емануела Димитрова ще изпълни начален удар. Добър начален удар, лошо посрещане на червените. И това беше Искра Минтова, която изпрати топката в аут. Нова точка за Левски, 18 на 13 в полза на Левски волей. Използвам тази почивка да ви съобща резултати от другите матчове, които се играят. ЦСКА води на Ботев с 2 на 0 гейма. Първото техническо прекъсване е при резултат 8 на 8. Както казах вече, Марек и Виктория си разделиха по един гейм. Но в третия Марек води с 9 на 4. Левски води на Черно море с 2 на 0 гейма и 19 на 16 в третата част. Монтана също води на Дунав с 2 на 0 гейма. А другите матчове все още не са стартирали, като Пирин и Добруджа ще играят от 6 часа. Току-що е започнал Габрово и Септември. Резултатите може да проследите в специализирания волейболен сайт bgvolleyball.com. Нова грешка. По-точно, прощавайте, топка е изпратена фаут от червените. Резултата вече е 19 на 13 в полза на Левски волей. Срив се настъпи в играта на червените в тези минути, което доведе до огромната разлика. 5 точки в полза на Левски волей. Резултатът е 19 на 14. Смяна. Излиза Искра Минтова, връща се Гергана Димитрова. Мирослава Паскова не успява в своята атака. Това е нова точка за ЦСКА. Резултатът е 19 на 15. 4 точки в полза на сините. Силвия Кьосева. Този път Мирослава Паскова промуши топката между двойната блокада на ЦСКА. И това е нова точка в полза на Левски. Левски води с 20 на 15, а Мирослава Паскова ще изпълни начален удар. Добър начален удар. Лошо посрещане, не могат ЦСКА да организират атаката си. Възможност за Левски.
Това бе Гергана Петрова, която носи 21-а точка в отбора на Левски. Разликата отново стана 5 точки, след като беше намалена за момент от червените, сега отново скочи на 5 точки. Добра защита на Левски воли, Гергана Петрова. Прехвърлиха червените, нова възможност за Левски воли. Но този път Нася Димитрова не успя да организира атака, прехвърли, но това е трета възможност за Левски воли. Опита отново Нася Димитрова краче, но не успя. Точка за ЦСКА, 21-16. Петя Баракова. Отличен удар на Петя Баракова от начален удар. Точка за Левски. 24-17. Само точка дели Левски от затваряне на този гейм. Отново Петя Баракова ще изпълни начален удар. Атаката на червените е добра, 24-18 е в полза на Левски. И това е поредната грешка. Гергана Димитрова изпраща топката в аут, с което дава точка на сините, 25-18 в полза на Левски. Левски повежда на ЦСКА с 2-0 гейма. 25-23, използвам почивката, за да съобщя на зрителите нова поредна изненада. Дунав спечели гейм, като Монтана води на Дунав с 2-1 гейма. Първият гейм Монтана взима с 25-23.
Говорих за Монтана. Монтана Дунав. Момент, имаме смущение. Преди малко ви говорих за Монтана и Дунав. Монтана води на Дунав с 2-1 гейма в 8-ми на финален матч от Купата на България. Първите два гейма Монтана ги печели с 25-23, 26-24, но третия гейм съответно е взет от Дунав с 25-17. И сега върви четвъртия гейм. След като Мареки Виктория се разделиха по един гейм. В третия гейм убедителна преднина с 20-12 за Марек. ЦСКА води на Ботев с 2-0 гейма, а в третия води второто техническо прекъсване, 3 точки за ЦСКА, 16-13. Започна матча и Габрово Септември, като първото техническо прекъсване е при резултат 16-12 за Габрово. Начало на трети гейм на матча между Левски Волей и ЦСКА София. Левски води с 2-0 гейма. Отлична блокада на Левски Волей и сините повеждат с 1-0. Разпределителката Петя Баракова отива на крайната линия. Отново добър начало на Петя Баракова. Топката се връща в синито поле. Диргана Петрова и това е втора точка за Левски Волей. 2-0. Отново Петя Баракова на крайната линия. Отново много добър сервис. Това е аз. И Левски Волей повежда с 3-0, като Петя Баракова е на крайната линия. Четвърти начален удар за Петя Баракова. Този път обаче тя греши сервиза и това е първа точка за ЦСКА. Резултатът е 3-1 за Левски. Атаката е добра, отсъжда съдята. И това е точка за Левски. 4-1 повеждат сините. За разлика от първите два гейма, този път сините повеждат ударно. 4-1. Добра атака на Нора Богданова. Резултатът е намален. 4-2. Гергана Маринова, капитанката на червените на крайната линия. Опита се либерото на червените. Патриса Йончева да спаси тази топка, но не успя. И Левски Волей побежда с 5-3. Виктория Григорова на крайната линия. Много добър начален удар на сините и нова точка в актива. 6-2 в полза на Левски Волей. Минути, в които Левски Волей доминира с начален удар. Червените просто се пропукаха в посрещане, от което идва тази голяма разлика.
този път Джесика Николова успява през центъра и намалява. Резултатът е 6-3. Гергана Димитрова на сервис за ЦСКА. Отново добра атака на сините. Мануела Димитрова намери пролука и Левски волей води с 7-3. Отлична блокада на Левски волей. Това е 8-ма точка. Резултатът е 8-3 в полза на Левски. Първо техническо прекъсване. В този гейм можем да кажем, че Левски волей напълно надделява в тези моменти. Това идва от добрия начален удар, който изпълнява цените и слабостите в посрещане, които показва ЦСКА. Много убедително стартираха червените. Много добър и равностоен първи гейм, в който сините надделяха в решителните моменти. Добре започнаха армейките и във втория гейм, но в последствие, след пропукване в посрещане и грешки, сините взеха предимство и затвориха. Ето поредна слабост в червеното посрещане, топка да се върна за контра и резултата вече е 9-3 в полза на Левски волей. Смяна излиза Гергана Димитрова. Влиза Искра Минтова. Търси треньорката Юлия Иванова да промени нещо, защото вече актива на Левски стана много голям. Греши обаче Емануела Димитрова началния удар и това е четвърта точка в полза на ЦСКА. Джесика Николова ще изпълни начален удар за ЦСКА. Мирослава Паскова току-що отбеляза точка за Левски. Резултатът е 10-4 в полза на сините. Добър начален удар за Мирослава Паскова. И съответна реакция на синята блокада спира атаката на армейките. Нова точка в полза на Левски воли 11-4. Тотално превъзходство в полза на сините в този трети гейм. Отново добра защита на сините, възможност за точка и отлична, отлична атака на сините. 12-4. Не е доволна треньорката Юлия Иванова, иска почивка. Това е напърво напълно нормално с оглед на неубедителната игра, която показват армейките в този трети гейм. След отличния им старт в матча, получи се много хубав и успорван първи гейм, с което бавно и постепенно сините наложиха своя превес над ЦСКА. Богданова на начален удар за ЦСКА.
Точка за сините. Резултатът е 13-5 в полза на Левски волей. Нася Димитрова. Потърси изненадата капитанката на ЦСКА Гергана Маринова и я намери. И това е точка в полза на ЦСКА. Резултатът е 13-6. Симона Димитрова за ЦСКА. Отново успешна атака за Гергана Петрова. Резултатът вече е 14-6. Този път Нора Богданова с добра атака. Резултатът е 14-7 в полза на Левски. Силвия Кьосева. Виктория Григорова обаче през центъра с успешна атака носи 15-та точка в актива на Левски. 15-7. Поредна точка от начален удар за сините. Гергана Петрова отбеляза аз. Пореден аз за сините. Резултатът е 16-7. Пълно и тотално предимство за отбора на Левски в този трети гейм, в който сините доминират с своя начален удар и оттам направиха солидната разлика. 16-7. В тяхна полза второ техническо прекъсване. Така се запази развоя на събитията до края на този гейм. Левски волей върви към убедителна чиста победа. И това ще бъде пореден успех за сините, които нямат загуба досега в първенството. Добра защита на Левски волей. Нова възможност за ЦСКА. И това е Джесика Николова, която намери пролука. Резултатът е 16-8. Гергана Маринова. И това е аз на Гергана Маринова. Не внимание от страна на сините. Може би пълната доминация в този матч води до липса на концентрация или може да се каже лека демотивация. Нова възможност за червените да намалят. Но тук Нора Богданова среща непреодолимата блокада на Левски. Това е нова точка за Левски волей. Резултатът е 17-9. Виктория Григорова на начална удар. Нова възможност за сините. Гергана Петрова. Връща се топката в полето на сините. Този път не успява синята атака. И това е точка в полза на ЦСКА. Резултатът е 17-10.
11 на 10 след успешната атака на сините. Мануела Димитрова изпълнява и това е пореден ас. Пореден ас в актива на Левски волей. Резултата вече е 19 на 10. Просто предадоха се армейките в този матч. След тази разгромна разлика 9 точки в полза на сините. Грешка на Симона Димитрова и резултата вече е 20 на 10. 10 точки предина в полза на Левски. Гейма си върви към своя логичен завършик и Левски волей ще надделее с чиста победа. Отново не успя атаката на червените, възможно за Левски. Пускане обаче на Емануела Димитрова. И блокада. Блокада на сините. 21 на 10. Колкото и голямо желание да имаха армейките за противодействие в този матч, два тяхно желание се осъществи само в първия гейм. Поредна точка в момента за ЦСКА, но тя е 11-та в техния актив. Колкото и да искаха, единствено в първия гейм успяха да противодействат на Левски, а оттам нататък сините бяха по-добрия отбор. Загуби в момента Джесика Николова началния удар. 22 на 11 в полза на Левски. Срещата е на доизиграване. Възможност за сините за нова точка. Не беше добра топката, но втора възможност. Сега червените имат възможност. Прехвърля топката Нора Богданова. Но топката излиза в аут. И това е 23-та точка в полза на Левски. 23 на 11. Мирослава Паскова обаче губи началния удар. И това води до точка за ЦСКА. 23 на 12. Нора Богданова на крайната линия. Нова възможност за ЦСКА. Симона Димитрова. Блокаут. 23 на 13. Отново Нора Богданова на начален удар. Успешна атака на ЦСКА. Резултата е 23 на 14. Направиха червените три поредни точки, но малко е късно за тяхното пробуждане, тъй като само две са нужни на Левски воли, за да затвори този гейм. Ето невнимание в страна на червените и този добър начален удар, който изпълни Нора Богданова. Се върна в тяхното поле и падна на земята. 24 на 14 в полза на Левски волей. Нася Димитрова. Симона Димитрова пусна възможност за Левски волей. И това е 25-та точка. Виктория Григорова отбеляза тази 25-та точка. 25 на 14. Левски волей печели матча с ЦСКА с 3 на 0 гейма. 25 на 23, 25 на 18, 25 на 14. С това Левски волей постигна чиста победа, а за вас коментира в този матч Ани Колева.